вас ще се опитаме да направим едни красиви коледни картички. Започваме с прегъването на листата. На всеки от има дадена картинка с зимна начин. Искам да се напише картичката и започваме да работим. Айде, да видим. Ето е пил, ножички, който трябва да изрязва. Започваме да работим. Видите, кой ще бъде направи най-красиво. Коледна картичка. Започваме. При мен има плакат, още коледни картинки, така че когато ми потрябва плакат, просто ми казва тихичко. Бавно, без да бързате, за да стане хубава картинка. Картичка. Спокойно, него, после на тебе. През това време се прави другото, докато стигнем до богата. Какво? Искаш да направиш шелка? Не искаш да ти помогна. Слушай сега отдолу това. И да, служете му епил и го замепете с епил. Син прокат и червен прокат. Видите, по-бързо да се синьо, жълто, зелено, червено. Не, нужно ли по-много да рисуваме? Значи броката си имала епил, така че работете спокойно. Кажи. Какво искаш? Сега направи така да